Следващата ни тема е любимият стих на пасторите. Толкова е любим, че имам чувството, че се проповядва на всяка проповед или поне на 80% от времето. Този стих седи в докато се набие добре в съзнанието на хората. Стиха е Евреи 10 глава 25 стих и казва: като не преставаме да се събираме заедно, в протестантските версии. Сега този стих е изключително много опорочен. Изключително много. Причината за това опорочаване е доктрината на църквата. Първо, думата, която се използва там, е съществителна. Там, където казват да не преставаме да се събираме заедно, всъщност, ако погледнете Цариградската Библия или ако погледнете православната Библия, българската, мисля, че и руската, ще видите, че там казва: като не оставяте вашето събиране или събрание, в зависимост от превода. Идеята е коренно променена, когато се превръща в глагол и казва: като не преставате да се събирате заедно. Сега думата в оригиналния текст е еписюнагоге. Тази дума е много позната на всички нас от думата синагога, сюнагоге. Сега има една представка епи и така думата синагога общото означава събрание, събиране. А епи, да кажем, че е на, и най-грубият превод би бил най-грубо, в смисъл, без да мога да кажа, че това е превод на събиране. Това не е мой превод, това е един опит на един мой познат да преведе тази дума адекватно. Така че ако кажем, че това е събиране, няма да сбъркаме, но не можем да кажем, че е събрание. Сега думата се използва само на две места в Новия Завет. Едното място е Евреи 10.25, другото място е 2 Солунци, мисля, че беше 2.1, където казва, трябва да намеря начин сега да прочета, понеже вътре в телефона. Как да го направиме? Така, ще взема друг телефон и ще ви прочета въпросния стих. Така, ето го стиха. А колкото за пришествието на нашия Господар Исус помазания и за нашето с Него събиране, молим ви, братя, и така нататък. Тоест, текста, който имаме, ни казва, че нашето събиране е с Исус, с нашия Господар Исус. Следователно, тази дума е употребена в един особен контекст, където казва, че нашето събиране е с Бога. Okay? Ние нямаме... тук не говори за това, че ние се събираме в някакви религиозни организации, нито ни заповядва да се събираме в някакви неделни шоу религиозни служения, защото на практика така правиме. А ни казва да не оставаме нашето събиране, което е с Бога. Както каза, някои имат обичай да престават. Тоест, те имат обичай да престават какво? Да се събират с Бога. Постоянно започват да се събират по-човешки. Имат някакъв обичай. Какъв е обичай? Обичай е така, аз започвам да си правя църкви, тръгвам добре с Бога, повярвам в Бога, вземам кръщение, там потапят ме във вода, някои от нас приемат духа и после казвам, окей, е малко трудничко, Така, Божието учение е малко трудно, там Исус иска да оставям всичко, да бъда ученик, аз искам да правя кариера, много ми харесва какво си и оставям. Оставям Неговото учение. След това минават 1-2 години, аз виждам, че моят път не върви и пак тръгвам уж тръгвам, сменям си църквата дори и какво правя? Пак после викам, пак е трудно, и пак оставям Бога. Тоест хората имат навик да оставят събранието си с Бога, а не толкова църквите си. Защото не можеш да имаш навик да си оставаш църквата. Навика е да правиш нещо, оставяйки Бога. Нашето събиране е това. Ако ви хрумне да прочетете предишния стих на Евреи 25, там не се говори за събрание, а там се говори да се поощряваме в любов и добри дела. И сега, ако сте гледали останалите неща, останалите
видеа или клипчета, които съм качил, там ясно се обяснява, че в църквата добри дела няма. Нали, църквата е един театър, едно шоу, което там пастора излиза, проповядва си проповедта, след което спира да проповядва, изритва ви на улицата, заключва залата, преди това ви събира дарението и това е, казва до следващия път. Поправите се в живота. Нали? Божието събрание то е денонощно събрание. То не е събрание, в което 5 минути ние правиме нещо с Бога и после до следващия път. Събранието ни с Бога е принципно събрание. То е винаги, то е с нас, Бог живее в нас и някак си е обидно, когато толкова много извращения се правят на тема Библията. Толкова много извращения. Така че от днес нататък трябва да знаете, че тази дума, нашето събиране е само на две места. 2 Солунци 2.1 и Евреи 10.25, като на двете места ни казва да не оставяме нашето събиране. А в Солунци ни обяснява, че нашето събиране е с Исус, с Божия Син. Това е. Няма друго.